Ето това е вече буквално като бомби в Украйна и после ще ми кажеш, че в Първомай Петрич не знаем как да отглеждаме стока. Виж за какво става въпрос. И не, тези дини не можеш да ги намериш в Kaufland и Lidl, но са перфектни за упражнения, защото са си тежки. Не мога да я събера в хладилника, затова ще оставя водата да си свърши нейната работа. Сега, така или така? Вие как я режете? Напишете в коментарите. Аз я режа така. В тази диня има поне 5 кг захар. Нямам търпение да я опитам, затова мятам тениската набързо и започвам. И както винаги този нож пак не реже, как винаги оцелвам такива ножове, не знам, някой ако продава качествени ножове да ми изпрати един. Виж за какво става въпрос. А тя е толкова вкусна и блага, че не мога да спра да ям, направо не мога да дишам и буквално ще се пръсна вече.